ти, апостоле, бездомен, миг покой не пожила, неуморен, храбър, скромен, вдигна градове села. И умря за свободата на народа мъченик, но остана жив в сърцата българино най-велик. Васил Левски от Ангелина Жекова. В Карло се той родил в робските години и нарекли го Васил близки роднини. Раса умен ловък смел, но не бил свободен. Пътопасен той бил, на борец народен. И не знал миг покой, мисля за борбата. Себе си обрекал той дар на свободата. Васил Левски от Ангелина Жекова. Карлово на край градчето. Син очакван се родил. Бързо раснало момчета, кръстено с любов Васил. Тяпана от манастира. Тръгна по света широк, трудният ти път не спира и след твоя левски скок.